Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Здравейте хора, това съм аз, Петя Бум, ако знаете. Да. Днес имам 5 въпроса, гледам там, защото там ми е компютъра, лаптопа. И да, нека да започваме. Първият въпрос е: на колко години си? Ами аз съм на 9 години. Да. Вторият: какво те влече да правиш клипове? Ами просто ми е интересно, искам и вас да забавлявам, и мен да забавлявам. Да, не ви много забавлявам, но ако давате повече, ако повече се абонирате за мен, давате повече subscribe, ще бъде доста по-добре. Да, ще имам много забавни клипове. Да. Въпрос е: откъде си? Ами аз съм от град Берковица. Да. Е пак на колко години си? Както казах, на 9. Трети клас. Така. Гледате, кога ще правя още предизвикателства? Ами когато ме предизвикате? Предизвиквайте ме. Тук, под този клип, ще си направя Facebook страничка, понеже още нямам, и ще ви дам тук на линк. И да, ще дам и Facebook ми на лично съобщение да ми пишете, да ми задавате въпроси и всякакви такива. Да, чао мен! Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that